Чакай, май колещи да. Как се тази музика или тя не моя? Дай му малко гача. Това такива му. Това сега снима, бя прави сега. Иди на не може да снимаеш. Гледам го чакай. Това е тази цигареска. Теодори, ти имаш електрона, я ми дай малко да пушам. Нямам от Надима. Скота! Къде ми е гарбута? Теодори бяга. А? Не знам. Колко няма пише на то. Брат, приготова е. Играчите са тука. Ето ги. Моля, само обърна шапката и ще обрат. Това как се прави на английски? Чуй си мозъчното слева. Ай, това как се прави на английски? А, как се прави на английски? Да, как се прави на английски? Аут и два пъти шире. Аут и два пъти шире. Я да видя ти не искам да го видя. Не можеш. На жена ти трябва да кажеш. Какво? Не, лъжа ми само то не ми изневерява. Те да ни да снима. Да, този момент не. Как се плезе, бачи? Чай да ви е този ефект. Аз съм супер зле човек, как съм леко. Моля, стана жълт, брат. Чакай, бе, дай да се снимам, бе. Сними тепе, майко. Чакай. Лео. Аз съм се разснима. Еляка. Flex. Seca tua cantina. Não vai a notina. Está milioni, kako diši. Imaš da od men, imaš da od men. Nikoga ne si bila kraljicата на бала. Не си видяла Рим и в Париж не си живяла. Не си била модел по подиуми, не си вървяла. Ти си много по-добра момичето. Това е телочото. Ти си черна, ти си бяла, момичето от квартала.
Добре, ама ще така съм. На моя слова, бе, таги. Защото и да се шпорят, аз се седя истински шедьовър. Се преди от йовър. Преди искаш ли? Въртаме нивото. Другите са гейм овър. А от финките умираш. Всеко се гримираш. Няма нужда да си иска. Само с поглед ме разбираш. Те да пейма са. Отличаш ме, отличаш се, отличаш. Чакайте там да тега. Дайте да обече. Обече. Чакай. И не си върхрява, ти си много по-добра. Само трябва да видя на как се покажа. Защото винаги си в първи ред. Аз сега пак цигара искаме. Дай си пунаве, маги. Ти си изкуство. Батко, дай пълника насам. Да, де. Сега ще пустиш една песена. Как не мога да добре? Чакай, няма да ви го държа. Оу! Не бе! Много си просен, брат! Да, майка му го види. Сигурно дядя аз подаде горята, да. Стигате по-ближше, човек. Много бързо го въртиш. Да, не ясно. Как се намаля баса, видите? Малко на лайка. Добре, покажи малко някой на лайка, се крика. Това баса пак. Нямам. Как е без баса?